Forever Light Ultra с аминотеин е вкусна протеинова хранителна добавка с ниско съдържание на въглехидрати, която може да се използва за отслабване, поддържане на теглото или напълняване. Формулата й с соев протеинов изолат осигурява най-добрият източник на растителни протеини. Подсилен е от уникална комбинация от ензими, наречена аминотеин и създадена специално за разграждане на протеините и правилно и оптимално усвояване на аминокиселините им. 2 дози дневно от Forever Light Ultra, приготвени с обезмаслено или соево мляко, осигуряват 100% от препоръчителните дневни дози витамини и минерали, изброени на етикета. Те ще ви заредят и с 18 важни аминокиселини, сред които незаменими, заменими и с разклонена верига. Използвайте ги като помощник за отслабване, замествайки по 2 хранения дневно с 2 дози. Ако пък искате да напълнеете, добавяйте по 2 дози към обичайните си 3 хранения за деня. Също така можете да поддържате теглото си, като замествате по 1 хранене дневно с 1 доза.